Хора, ако не се виждаме, събираме капачки. Да. И други... И други буковци, да. Какво? Аз ще имам по-натам да натисна. Добре, Цецо. А моят приятел отива малко по-надолу, за да изчисти останалите неща. Ако не знаете, можете да прочетете статията ни в Pia News. Вие са свинец. Дай малко по-напред. Където ще видите, че чистим. След това ще ходиш да го изфърляш това после. Майко! И хора също не изхвърляте бокуците отвънка по, по тревата, по природата. И се хвърляте. Ако се чудите откъде е толкова шумно, просто нашите приятели до нас играят матч. Да. Заради това не може явно да ни чуете по-добре. Да. И хвърляме в момента бокуците. Бокуците ги хвърляме. Тяло? Не. Това не остане. И сега ние си имаме... Цецо, ела е тук, бе. Тук го изсвърля. Чувала? И сега ни... Вземи го. Вземи го. Чувала да... Да, да. Просто и го изпразни. Да. Ето там. Добре. Просто ние си имаме една процедура, където Цецо отива да фърля бупука, но не фърля чувала, го изпразва, за да го ползваме пак. И чак когато вече използва няколко пъти, тогава го изпърляме. А за сега сме събрали много пачки. Както виждате, ги редим ето тук. И хора, това ще от нас. Чао! Разбирах нас.